В Русе гостува изложба под надслов "Ахимса, не насилието", вдъхновена от идеите на Махатма Ганди. Инициатор е индологическа фондация Изток-Запад с подкрепата на посолството на Република Индия в България. Изложбата беше открита от първия дипломат на Индия у нас, негово превъзходителство Санджай Рама. Ахимса е една от индийските препоръки, които засягат отношенията на човек с заобикалящия го свят и със самия себе си. Превежда се като невраждебност в мисъл, думи и действия. Висшата форма на Ахимса е разбирането, че всичко във Вселената е свързано. Това поражда чувството на загриженост към всяко нещо в природата, към всеки човек в света и всяка клетка в собственото ни тяло. Настоящата експозиция надгражда впечатляващата изложба "Махатма Ганди. Силата на истината" от 2019, посветена на 150-та годишнина от рождението на Ганди. Тогава е валидирана и пощенска марка с облика на легендарния лидер, създадена от професор Стоян Дечев. Сегашното събитие е инициирано от скулптора професор Емил Попов, художника професор Станислав Памукчиев и индолога Йорданка Боянова. За разлика от предшестващата изложба, обединяваща творческото проникновение, предизвикано от характера и личността на Ганди, настоящият проект е тематично фокусиран върху метафизическия принцип Ахимса – не насилие, не разрушение, който Махатма Ганди е осъществявал през целия си съзнателен живот като истински ученик, изследовател и последовател на своята древна култура. Практикуването на Ахимса той свързва с личното усилие на човека за въздържание и изкореняване на грубите и разрушителни егоцентрични наклонности в своята природа на физическо, ментално и духовно ниво, за целите на постигане на човешко съвършенство. За Ганди Ахимса е безкрайно по-могъща и позитивна сила, докато грубата сила, Химса, може да има само нетрайни постижения, тъй като тя е разрушителна и саморазрушителна. Изложбата беше открита лично от негово превъзходителство посланник Санджай Рама. Първият дипломат на Индия обясни смисъла на Ахимса или призива за ненасилие. Махатма Ганди said that non-violence is never easy. Махатма Ганди казва, че ненасилието никога не идва лесно. Ненасилието е разликата между човешката цивилизация и животните. Ненасилието е трудно да се постигне, но ние трябва да се стремим към него. Днес тази изложба е много важна, защото около нас ние виждаме насилие навсякъде. Виждаме хора, които страдат. Виждаме деца, които гладуват. И затова е важно да направим това послание с изложбата. В Индия ние сме свидетели на делото на Махатма Ганди, който казва, че насилието не може да бъде спряно с насилие. И той има последователи по целия свят. Мартин Лутер Кинг е един от тях. И ние виждаме, че мотото "око за око" ще загуби смисъл, защото ако го прилагаме, всички ще станем слепи. Основната част от изложбата обхваща тематиката за ненасилието с творби на Валентин Старчев, Георги Чапкънов, Павел Койчев, Светлин Русев, Емил Попов, Станислав Памукчиев, Иван Русев и други. Със свои произведения са представени също Накшджи Пател, Индия, Зиятин Нуриев, Турция, Благица Здравковска и Ристо Станковски от Северна Македония. Специален акцент в изложбата е уникален портрет на Махатма Ганди, рисуван от големия български художник Борис Георгиев. Аз познавам доста от художниците, които участват в тази изложба. Благодарен съм на Иван Русев, на професор Станислав Памукчиев, на Емил Попов, които са и куратори. Творците по цял свят говорят на езика на любовта и ненасилието. И те достигат до същината на въпроса. Затова ние, политиците, трябва да ги следваме. Хората на изкуството са нашите водачи от векове, така че политиците трябва да следват пътя, който ни посочват творците със своите послания. Паралелно с изложбата, програмни винили и филми представят документално принципа за Ахимса чрез образа и посланията на Ганди и негови съмишленици. Творбите, представени в художествената галерия, могат да бъдат разгледани до 18 февруари.